Разменяме се, да, така че така, да. Господин Чуков, искате ли да направим един коментар в допълнение на това, което говорихме с госпожа Хлебарова? Днес наистина светът се прощава с кралица Елизабет II. Много световни лидери са там. И може би това е плавната препратка към нашия разговор. Да. Владимир Путин не е поканен, няма да бъде там. Той самия каза, че няма да отиде. Той не е поканен. Въпреки липсата на покана, да излезе такава. Само да спомена, че 6 държави не са поканени. Имам предвид техните лидери. Русия се оказва в една група с Сирия, с Венецуела, с Афганистан. Но вие си представете, поканени са, например, Северна Корея. Поканени Иран. Тоест, виждате, че има някаква цетка, има някакъв филтър. И Русия попада в онези държави, които наистина в момента се радват, в кавички, на безпрецедентна изолация. Да припомня, че има проекто, така, закон, проект, естествено, който е депозиран в Конгреса, Русия да бъде селекционирана, да бъде определена като държава, която спонсорира тероризма. Нещо, което аз не вярвам, че ще стане, но само по себе си това показва наистина безпрецедентната изолация на Владимир Путин след 24 феврари. И този форум, който имаме днеска, цял свят го наблюдава, много коректно беше споменато, това са над 500 лидери, които са в момента в Лондон. Там не е човек, който претендира да бъде велика сила, който претендира едва ли не да решава съдбините на света. Очевидно, че пред него стоят много сериозни изпитания и ако да речем, не коментираме това, което става на терен, боевете, отстъпленията, контраотстъпленията, то тези процеси, които в момента протичат в Русия и около Русия, според мен ще носят белега на промяната в света. Можем ли да говорим, следващите няколко години. Можем ли да говорим за това, че Русия вече е притисната под една или друга форма до стената? Обаче по двете направления. И от страна на отношение на Запада, с санкциите, с всеки един жест и поведение спрямо Русия, но и в направлението на това, че Украйна си връща ключови позиции. Аз бих добавил и още едно направление. Това е неочакваната ситуация за Путин, за Москва, на нежеланието на онези, които той сочеше като негови съюзници, негови партньори, да не споделят това, което той мисли, това, което той желае. Така че, да речем, войната в Украина, нещата, според мен, се очертаха като профил, като развитие. И въпросът, според мен, не е дали, а кога Украина ще си върне териториите. Ето тук разсъждаваме каква ще бъде съдбата на Крим, какво ще се получи. Просто сега, 6 месеца след избухването на войната, някакси нещата се очертаха. И за мен е много по-важен процесът, на който ще бъде обект Русия. Какво имам предвид? Считам, че Русия трябва да веднъж завинаги да приключи със своите имперски амбиции, своите имперски аспирации. Това е много важно. И от тук насетне, според мен, в Русия, разсъждавайки естествено в силна перспектива, трябва да се мисли, трябва да се анализира каква ще бъде съдбата на самата Русия. Защо? Аз считам, че Русия е един много интересен конгломерат, един много интересен микс от множество цивилизационни часови пояси. Ако да речем, в западната страна на Русия живеят някъде в края на миналия век, то може би в далечния изток, те живеят все още в 18 век. Респективно 19 век, да. Първата половина 20 век. Тоест един много интересен цивилизационен микс, който се управлява от доктрината Андропов. Тоест Андропов още по времето на Съветския съюз каза, че тази огромна територия, ви си представете, това са над 16 милиона квадратни километра, не може да оцеле без натиск, без управлението на силоваците. Искам обаче да ви попитам, в допълнение на всичко това, което казахте, изброихте и анализа, който правите, да сложим вътрешните противоборства в Русия, защото те като че ли все по-често изникват, така както всички мислехме, че
са много слабо развити тези настроения срещу Путин и действията на Путин. Ето сега, преди 14 часа, Алла Пугачова, всички знаем коя е Алла Пугачова, излезе с обращение в Инстаграм, в социалната мрежа, която между другото е забранена в Русия, ако не се лъжа. Да. Като там тя написа, че публично подкрепя съпруга си Максим Галкин, който се обяви против гибелта на, цитирам, нашите деца заради илюзорни цели. Изявен противник на нападението на Русия в Украина и който напусна страната си скоро след началото на войната. Алла Пугачова иска да бъде определена вече и да я причисляват към чуждестранните агенти на моята любима страна. Затварям цитата. Вижте, считам, че това, което ние наблюдавахме в Афганистан 79-89 година, 10 години, ние го наблюдаваме само, че в едни по-скъсени срокове. Кога всъщност започна да се шуми в Русия, кога всъщност се сгромоляса съветския режим. Тогава, когато убитите в Афганистан станаха над 65 000 човека. В момента имаме около 50 000. И това е само на седмия месец от войната. Алла Пугачова е една от малкото, които не влияят върху взимането на решението. Това са символите на руската държава, на руската песен, на руското изкуство. Това не е ли добър знак обаче? Защото тези хора обединяват една голяма част от обществото през културата, права сте, през права музиката. Сте. Но според мен трябва още време, докато бъдат убедени още повече хора. И то хора, които наистина са на, би казал, ръководни длъжности. Сега в момента тези, които виждаме, това са относително на ниски длъжности. Това са традиционни опозиционери. Идва ли момент, в който ще видим сериозен отпор спрямо управлението на Путин? Или, иначе казано, идва ли време за някакъв преврат? Много спекулативно се говори през последните седмици за това. Имаше една спекулативна информация, която така и не разбрах аз лично дали е истина или не, за опит за покушение. Да, появиха се такива информации. Аз читам, че процесите са много по-дълбоки. Аз... За едни общински съветници от Санкт-Петербург се говори също, че са опозиционността в момента там. Ако не е Путин, ще бъде Патрушев. Ако не е Патрушев, ще бъде някой друг генерал. Тоест... Значи, въпросът е следния. Процесите в Русия просто трябва да доведат до един резултат, който е много сходен с 1990 година. Тоест, тази огромна държава, над 16 милиона квадратни километра, трябва да влезе в своите географски измерения. Не случайно споменах, имате географски цивилизационни пояси. Mm-hmm. И Москва в момента управлява по начин, по който се управлява, да речем, от времето на Екатерина Велика. Това нещо няма как да продължи по този начин. Така че доктрината Андропов, силоваци да взимат решения, силоваци да ви обясняват, силоваци да бъдат да обясняват по медиите. Ето, пуснете, която искате медия, журналисти, които са свързани с службите. Те са тези, които ви обясняват, или пък да речем хора тип пета колона. Подобно нещо всъщност е част от управлението на самата Русия, руската, тъй наречената Руска федерация. Тези процеси протичат изключително бавно. И Украина, всъщност, войната в Украина е един спусък, който стимулира подобен тип процеси. Но не е много ясно кога това ще стане, колко време ще продължи войната, но да говорим дали Украина ще удържи или няма да удържи, това според мен е въпрос, който вече не се иска отговор. Все едно, 79-та година някой журналист да попита дали афганистанските племена щяха да удържат напана или атаките на най-силната армия в света тогава. Надявам се, че нашите зрители също им стана ясна вашата позиция. Финален въпрос и то е, смятате ли, че ще има след седмица-две вариант за дипломатическо разрешаване на този конфликт? Трудно ми да предскажа, трудно ми да кажа, поне на този етап Зеленски, това, което се чуе, че започна да говори за дипломатическо разрешение около Крим. Имаше вариант, например, за наемане на Крим за 50 години. Така както беше на времето военноморската база в Крим. Но страх ме, че... А Русия би ли го приела? Вижте, алтернативата е друга. Вярвате ли на Русия правдоподобно? Нали звучи тяхната позиция за това, че те са готови на преговори, така както каза преди седмица външния министър Сергей Лавров? Вижте... Техните условия вече не са валидни. Те много неща могат да искат. Само, че няма да се случат.
Не се говори въобще преговори за териториите, които те окупираха след 24 февруари. Въобще не може да става въпрос. Става въпрос дали Путин ще успее да спре този процес, който според мен няма начин да не се развие вътре в самата Русия. Mm-hmm. Погледнете изолацията на Русия вътре в самите негови партньори, не казвам съюзници. Погледнете поведението на един Китай. Най-голямата, единствената, според мен, източна суперсила. Много беше симптоматично поведението на индийски премиер-министър, на Ердоган. Всички те много ясно дадаха да се разбере, че те са против тази война и това са хората, на които той разчита. Така че много зависи от тук на сете. Дали Путин ще разбере, че е допуснал една, ще използвам един термин, който използва Яр Лапид, сегашния израелски премиер-министър, стратегическа катастрофа или не. Колкото по-рано разбере, според мен той не е в състояние да разбере това, което направи. Толкова по-зле за неговата държава. Русия, според мен, в тези 16 милиона квадратни километра е държава микс. Това не може да продължава по този начин. Благодаря ви, господин Чуков, за това, че бяхте тук, че направихте този анализ. Очаквам ви отново, разбира се. И дано да не се случат прогнозите на някои ваши колеги за това, че този конфликт много ще се разтегне в годините напред. Някой казва, че с десетилетия, но дано да не е така. Нека да пак да добавя, вероятността наистина е такава с оглед на естеството на силовашкия режим. Тоест да махнете не Путин, да махнете силоваците. Ето това е големия проблем. И проблема се свързано с просто раздробяването на тази държава, на съответните национални единици. Благодаря ви.